че Радо Росенов си спечели убедително матча. А сега е време и за следващия финал. Той отново с българско участие. Кристиян Николов ще се бие с китайца Танглатиян. На 27 години е Танглатиян. Спечели азиатските игри миналата година. Стигна до финал на световното в Узбекистан през 2023, а тук до мен сега сяда точно на време Станемира Петрова, която ще ни разкаже какво е усещането отново да си на върха, да чуеш българския химн. Кажи ми как преживя финала. Имаше малка драма, не се знаеше какво ще се случи до третия рунд. Късмет на Кристиян, в момента играе. Много яки финали се получават с българско участие. Нямаше нито един скучен и момчета, които загубиха Били Чолов и Ясен Радев и Радо Росенов преди малко. Твоя матч, матча на Светлите, която преди малко беше и тя на тук до мен. Сега, от тук насетне, какво следва за теб? Все още не си във върхова форма, предполагам, че това е планът. Да, определено не сме и двете със светове, защото нашата цел са Олимпийските игри. Ние имаме квота, другите момичета и момчета, които нямат, те се готвят за квалификацията, която е след 2 седмици, съвсем скоро. А нашата цел са Олимпийските игри, преди това има европейско първенство, на което също искаме да се представим добре. Така че аз вярвам и се доверявам на треньорите, че ще изпипат нещата и ще бъдем, когато трябва, в най-добрата форма. Това ще ти бъде трета олимпиада на теб. Имаш ли някакво предчувствие за Париж? Носи ли ти щастие този град? Освен това, 10 години от световната ти титла. Юбилей. Празнуваш през 2014. 10 години от как съм в бокса. Имам юбилей. Преди това всички знаят, че с тайквондо се занимавах. И не знам сега. То в крайна сметка суеверия. Ако не си го направим сами, няма как да стане. Ние знам, че ще се раздадеме. За сега аз и Светла. Надявам се, че и отбора ще се оголеми при мъжете и при жените. Стискам им палци на другите момчета и момичета. Вярвам, че могат да вземат квоти, да сме повече хора. Ще бъде супер. О, браво! Много здрави размени. Кристиян Николов се хвърля срещу един от най-добрите боксери в света, един от претендентите за не само за олимпийски медал, но и за олимпийско злато. Много смело играе Кристиян. От мач на мач тук показва все по-добри неща. Самата ти, когато се върнеш назад в началото на турнира, видя ли една градация от мач на мач да показваш по-хубави неща? Така, имаше ли известни притеснения в началото? Вторият ти мач, третия също беше така доста завързан с ръбкинята. Аз съм доволна от себе си, защото всъщност с всякът си направихме правилната тактика и бих казала, че дори всеки мач го изиграх по някакъв различен начин, който според мен е правилния и от тук нататък това ни е основата. Всъщност ние в момента се подготвяме и да можем да правим тактика. Така че обзето съм доволна. Бих казала, че смених доста различни стилове в тези 4 мача. И резултатите показват, че са били правилните, но все пак ще гледаме и ще анализираме, защото пак казвам, че ние не сме във върховата форма. Много съм доволна от резултата, доволна съм от себе си, но аз знам, че мога повече и трябва да го покажем където трябва. Браво! 4-1 гласа за Кристиян, страхотен, много талантлив, млад и толкова сърцато момче. Така се раздава на тренировки и пожелавам му много успехи. Той е само на 24 години и реално и той след няма 2-3 седмици ще ходи да се бори, да се бие за олимпийска квота, но това е един прекрасен трамплин за него. Мач срещу съперник на такова ниво, със сигурност е голям трамплин да можеш да имаш самочувствие да отидеш. Така ли е по принцип? Разбира се. Всяка победа ти носи вътрешно самочувствие, а особено и срещу толкова класни боксери. Разбира се, ние няма как да сме супер убедителни, защото не играем с боксов чувал.
Но определено нека да трупа самочувствие и нека да успее не само той, ами всички, които отидат. Браво на момчетата, браво и на момичетата, наистина много добре. Много добро представяне. Определено имаме да гледаме освен този финал и още един. Последно нещо, с което ще те изпратя, за да можеш да почиваш, тъй като може би хората не осъзнават, но ти си имала 4 мача подред игра, тук може би 4 поредни дни ли играли, или имаш един ден май почивка. Само двата бяха, но горе-долу, да. Имахме почивен ден. Но определено изморително, много изморително и кантара, защото сваляме килограми, общо взето с Светла това си говорим, че караме една закуска. Така че днес имаме възможността да се почерпим малко и масълно пак решим. Имаш ли си нещо любимо, което си позволяваш след турнир, да речем, когато знаеш, че няма да се мериш на другия ден? Кое ти е любимото нещо? Нямам конкретно любимо нещо, но винаги в периода, когато съм се ограничавала и сваляла, има нещо, което видя и страшно много го искам. И сега това е сладолет, не знам защо. Още на лагера, като бяхме, някъде видях реклама за сладолет и сега всъщност това ще бъде второто нещо вредно, което ще хапнем. Аз гледам, че тук има и сладолет. Много хора се разхождат. Те тук може да ти да си вземеш в Флоника с машина. Така, може, да. Супер. Станимира, много беше готово да си поговориме. И благодаря всички пожелания. Дано има още много хора от българския национален отбор при мъжете и жените, които заедно с тебе, с Светло и с Хавиер, да сте на Олимпиадата. Мерси. Благодаря. Това беше, скъпи приятели, Станимира Петрова. Усмихната, радостна, щастлива за това, което направи. А Кристиян Николов игра един от най-добрите си мачове в кариерата. Много мъжки се хвърля срещу опасния китаец, който на световното първенство спечели 5 мача, включително надви голямата звезда на кубинския национален отбор Арлен Лопес, за която е олимпийски шампион. Виждате какво прави Кристиян Николов в тази среща. Не се получи пърката на китайца. Боксерът от ЦСКА сега играе много добре. Два удара в главата на Танглатиян. Ляв прав пуска Кристиян Николов. Изобщо не настъпва нито сантиметър българският боксер. Играе супер вдъхновено. Размяна на леви прави. Какво дясно коше на Кристиян Николов. Браво на българския боксер. След това дясно коше забива той. Много малко става до края на рунда, който е за българина категорично. Какви мачове, скъпи приятели, на турнира Странджа. Супер атракция. И сега да стискаме палци. Съдиите да са видяли това, което и аз видях. От дълги години Кристиян Николов работи заедно с Александър Александров, който му е треньор и в националния отбор. 4-1 съдийски гласа за китаеца, което означава, че сега нещата стават сложни, защото една от картите е за Кристиян Николов, една е за Танглатиян и две са 19-19. Тези размени винаги е рулетка. Но поне според мен е във втория рунд Николов, особено в края, последните секунди, направи по-хубавите неща. Забележителна подкрепа. И сега време за заключителния трети рунд, скъпи приятели. Трябва да се мобилизира до край Кристиян Николов, да изиграе рунда на живота си. Започва добре, но и получи удар. Десен в тялото на Кристиян Николов. Ляв прав на Танглатиян, след това добави и десен. Свеше китайцът. Много е важно и Кристиян Николов да е съхранил енергия. Десен оверхенд на българина. Десен в тялото. Ляво коше, дясно забива Кристиян Николов. След това още едно от Танглатиян с две хубави десни кошета. Атака в тялото, десен оверхенд и Танглатиян беше разклатен. Кристиян Николов сега се опитва да си вземе глътка въздух пари следващата атака. Това е добре дошло и за Танглатиян. Финтира тук Кристиян Николов. Усети Танглатиян мощта на българския боксер. В ръкавиците бяха тези удари. Но дори такива удари не трябва да се допускат, защото не винаги съдиите виждат
Точно къде отива. Дясно кроше в главата на Танглатиян. Опитва се малко да разиграва с краката. Всяка една от ситуациите е много важна от тук насетне. Всяка една размяна, всяко едно влизане на един или на другия боксьор. Атака в тялото. Дясно кроше забива Кристиян Николов. Не лоша деснячка на китайца. Веднага връща дясно кроше, но и получава Кристиян Николов. Десен прав в главата на българина. Танглатиян усилва натиска. Ляво кроше в целта. Право на Николов, получил да е преди това. Трябва сега да натисне с всички сили да се хвърли. В три от съдийските карти, които са 19-19, българина трябва да получи 2 вота, за да бъде победител. Китайците и те имат кубински треньор. Хубава атака на Николов, но той получи 2 удара. Деснячка в главата на Николов. Не се получи тази атака, десен прав. Точно на Николов, но след това получи 2 апъркъта. Те бяха след команда стоп, но това надали е усетено от съдиите. По-добри моменти за Танглатиян. Ляв прав забива Николов. Атаки в тялото. Много смело играе Кристиян Николов. Това е неговия момент. Хайде, Кристияне! Много малко ти става, но Танглатиян с няколко зверски попадения в главата на българина. По-добър рунд за сега за Танглатиян, но Николов има още шансове. Ляво кроше забива Кристиян Николов. 15 секунди. Ляво кроше. Какво ляво кроше в главата. Николов също беше спрял на място от удара. Опасна бомба. Замахва Николов. Върля се напред с всички сили, но не успя да оцели. И край на този матч. Страхотна битка. Каквото и да се случи, Кристиян Николов ще извлече изключително много от този матч. Това е категорично най-силният боксьор в тази категория на турнира. На Олимпиадата Танглатиян игра срещу Еберт Консейсао, който нокаутира Александър Хижняк. Победата за Танглатиян. Третия рунд беше за китайца. Няма какво да си кривим душата, но мисля, че втория беше за Кристиян Николов. Близко, много близко беше Кристиян Николов. И българият остава с сребърен медал. 4 на 1 съдийски гласа. Победа за Танглатиян. Остана само още един финал. Вижте най-интересните моменти от тази среща. Третия рунд рискуваше накрая Кристиян Николов. Усети, че Танглатиян пласира повече точни попадения, но в крайна сметка не успя. Така трябва да се прави, така трябва да се играе. До край мъжки, да се кали всяка една секунда на ринга срещу съперник от ранга на Танглатиян, е като десетки страници прочетени за напредъка в бокса. Страхотен турнир на Кристиян Николов. Тежки мачове имаше той по пътя към финала. Четири мача изигра тук българският боксьор. 19 състезатели имаше в тази категория. Започна с победа над Алекс Санян.